Хора, забравя да ви кажа, че ще има и втора част. Изчупи ми се молива. Много мразя да ми се изчупва молива. Какво направиш сега? Това е брат ми, хора, няма да го покажа, защото мразя да го покажа. Всъщност в това хубаво се получи. Особено ви кажа, трябва да си оправя косата. Да. Имам друг гребен, да, но в такъв имам в това. Твърде много ме скуби това, но удържам. Ако искате да му следвате, следвайте в моя канал и дайте много лайк за тези прекрасни работи. Да. Всъщност, за това този много го сапам с перало. Но пак е перфектен. Долу. Това е в Турция. Вчера бях в Турция и днеска си дойдех. Бях вадена и не можа да ви показвам снимки. Да, имам снимки, но не можа. Просто не можа да ви снимам и да ви гледате. Следвайте в моя канал, ако искате да ме следвате и разбирате за този прекрасен грим.